По данни на регионалната здравна инспекция, на територията на областта са установени 22 новозаразени, като 11 от тях са в община Русе. Пет случая има в две могили, 3 в Ветово и по един в Борово, Иваново и Сливополе. Без новозаболели за изминалите 24 часа са населените места в останалите две общини в областта. През вчерашния ден са оздравели 18 души. Така от началото на пандемията преболедувалите са вече 7226. Към момента активните случаи са 323. По последни данни, общо 112 души се намират на лечение в болниците от региона, като 32 от тях са в реанимация. През вчерашния ден са починали 4 души с положителен ПСР-тест за коронавирус. Смъртните случаи в областта до сега станаха 462.